вашия бизнес може да се обърка на няколко нива. Маркетинга е едно от тях със сигурност. Нали, аз малко бих променил процентите пари, които се използват. Аз ги гледам абстрактно, нали? Ясно е, че 10 000 лева няма да стигнат за всичко за един продукт, но аз гледам абстрактно на процентите, които искате да използвате. За мен доста по-голяма част от маркетинга би трябвало да влезе. Самото производство, нали, не е чак толкова скъпо, ако е ваша формулата и си знаете, нали, продукта какъв е. Моят първи въпрос е, ваша ли е формулата? Това ваш крем ли е? Някой от вас технолог ли е? Не, никой от нас в момента не е технолог, но смятаме да работим с доказани хора на българския пазар. Както ви бях споделил, набелязали сме си хора, които имат фабрика до Пловдив. Първоначално ще работим по готова формула, но с течение на времето ще се опитаме да предложим най-доброто от страна на Люме за нашите клиенти, като ще искаме да си платим, нали, за съответната услуга, да имаме наша формула по тяхна рецепта с решение на проблем, който засяга доста хора.